Значи в Голо Бърдо и в Гора те са осъзнали от малки, че те са си българи и с това са израснали. За разлика от нас, където от малки говорим на един аркаичен български и ни казват, че сме македонци или македонско малцинство. Добре, не сте ли питали като малки вашите родители какъв е езика, на който говорим? Дори да питаш, то така е направено от години, че те се наричат македонци. Те ще ти кажат, ние сме македонци. Самите албански пасапорти се пише и гражданство албанско, националност македонска. Тоест, вие официално се водите македонско малцинство? Да. В Мала Преспа има регистрирана македонска партия, която взима участие в парламент. Значи, ако се вземе предвид това, че самото признание на македонското дружество и македонското малцинство е по-силно от това на българското дружество и българско малцинство, което де-факто е едно и също. Сега обаче ми се иска да поговорим малко повече за езика, за културата. Имали ли сте достъп през всички тези години до някаква литература, която да е различна от албанската? Какво сте чели? В смисъл на български или... Значи след 90-та година имахме достъп След 90-та? Точно, до абсолютно всякаква литература, на всякакъв език. Преди това имаше книги, тайно се четяха книги на македонски. На български трябва да четаят, че след 92 година някъде. То съвсем малко литература. В смисъл, бяха малко хората, които носеха българска литература. Добре, вие двете пишете стихове, както зрителите имаха възможност да чуят. Ти даже имаш издадена стихосбирка. На какъв език сте прописали? Тогава да ви попитам. На кирилица. На кирилица? Да. Не, това също е много важно. Да, това е много хубав отговор. Афродита, ти? Аз на старобългарски език, понеже за разлика... На езика, на който говорите в къщи. За разлика от София, аз не съм имала достъп до българската литература, понеже тия до четвърти клас учих на македонски, така наречен език, а основното и средното образование на албански. И виждат, че няма разлика между тях и българския народ. Даже сега скоро говорихме за дружество да оформим, но за съжаление се оказва много трудно, въпреки че има желаещи, тъй като трябват много пари, за да се регистрира на такова дружество. Това, което в Мала Преспа, клона Иван Вазов, това е нелегитимно. И в смисъл то не може да прави абсолютно нищо без да е легитимирано. Unë jam sekretari i përgjithshëm i të vetmes parti maqedonase në Shqipëri, Aleanca e Maqedonasve për Integrim Evropian, e cila, ashtu si partitë e tjera politike, kujdeset mes të tjerash edhe për të përforcuar statusin dhe të drejtat e komunitetit maqedonës në shoqërinë tonë multikulturore, shumë gjuhëshe dhe multikonfesionale. Maqedonasit e Shqipërisë i u bashkuan partizanëve shqiptar në luftën e dytë botërore dhe ndihmuan në çlirimin e Shqipërisë nga fashizmi dhe u bën pjesë e rëndësishme e këtij vendi. Prandaj edhe ne, Maqedonasit, së bashku me shqiptarët, grekët, vllehët, romët, egjiptianët, serbët, malezezët, bosnjakët, ndihemi si të barabartë mes të barabartëve para kushtetutës dhe ligjeve. Deri tani kemi pasur dhe ka shumë Maqedonës në institucionet e shtetit. Unë jam krenar sepse jam deputeti i parë i minoritetit Maqedonës në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë në historinë e tij që vjen nga një parti e regjistruar maqedonase.